Здравейте, потребители на YouTube, аз съм едно Рукич и с мен днес играем Team Fortress 2 и с мен играят Супер Gaming. Казах ти да лъкнеш! Ти мъква, То ти не мъкнеш, бе! Защото аз съм пъгатия. Направо. Толкова криви зъби имаш, толкова Имаш силно пъпки. звучиш, че от 50 км Имаш много пъпки, особено на челото. Какви имам? Пъпки! Това е пувертет! Кой да направи, че е пубертет? Ей, искаш ли сандвич? На си ръкавици! На си ръкавици! О, какво бе! Не тази малко ще бъде. О. Не трябва да говоря за малко, да направя. Омага, бе. Какво е? Сега с малко ще взема пак с около 20 минути. Тъй, че ярчва. И хейс, тръгва. И сега останахме само с тънката. Да. Ще ги подвалвам! Чакай. Аз тък му чувам да убия ония базукер. Тък му го колиш. Дами го сега кажи, това как ни е срам? Как ни е срам? Как ми го е срам ще... Аз пък. Как ми го е срам са фахиля? Че хубава помпичка. Не сме ли гадни? Малко. Малко сме гаднички. Малко. Малко. Дами и господа, не сме малко гаднички. Аз стоя в прохода. Ние сме най-гадния ранг тук. Пиротата. И двете пирота умре. Сега майче само един от тях е такова. Афка. Малко ми е лесно. Кой? Ти мазно! Кой? Елф. Този дето отива и там. Вид го убих. Стига двама и лица пъката! Това съм много тъп. Вижда, че нещо го спира. Да, знам. Ох, механика ме уби. Сам искам да ти покажа едно нещо спиро. Дай. Дали си този пистолет? Дали си го поправи? Окей. Читна си, нали? Не, от този чели. От кога? О, доста отдавна. Как му започи стрелата? Че ли си медик, бе? Не. Що един забучи стрелата от своя отбор? Точно в главата му.
Напредък за постижение. Тъпо. Медик! Да сме доста. Аз си мятам бомби, аз си мятам бомби. Бомби хубаво да мяташ, на а пък по противниковия отбор сега. Та. Fuck you. Сега ти сме. Махам глави, махам глави, махам глави. Не, буквално махам глави. Махни, Джиджи. Джиджи! Чакай. И да. Махаме глави. Махаме глави. Опа. Сам аз ще се защитавам. Ще ме защитаваш? Fire! Аз се крия в теб. Браво! Чай са! Стана хеви! Що всичко ми стана синьо? Защото това е един щит. Който аз ти слагам. За жалост така не взимам килове. Постигнах постижение. Че сега си намеря бомбони. Че някъде ги хвърли. Те са били до мен. Ще правя любимото с нищо. Край. Аперкат! Аз много искам това базуката на Готика. Да. Дето стреля по много. Тук смятай само. Нещо като картишница, само че е базука. Скоро ще свършим епизода. 3, 2, 1, go! What? Довършиха ма. И баба, пак забравяйте, абонирайте се, харесвайте и чао-чао. Баба.